Секирна, община Брестник. Отнеме време изтеглянето на групата от Долна Секирна. Използвам това време, за да напомня отново, че тържествата по закриването на 21-то издание на Международния фестивал на маскарадните игри в Турбо 2012 Перник ще продължи от 18:30 тук на площад Кракра Пернишки с уникално светлично шоу и концерта „Приятели за винаги“. Ако вашият фаворит е село Долна Секирна, подкрепете ги с СМС на кратък номер 1707 и текст 27. Благодари ви, Сурвашкаре! Много хубаво играхте! И точиха през вас, истото изгубите! И лошото, и писерието, безработицето, и партите, и болестите! До година да дойдете по-весели, по-многобройни! Много ви благодарим, че изградихте тоя снег, до боят и уважихте моя дом и да изпричистихте от осъдите! Наистина многобройни, шумни и зрели книги бяха представителите на сурвакарска група от село Долна Секирна. Сега да насочим внимание към следващия участник в маскарадните дефилета. Това е сурвакарска група при Народно читалище Яворов, село Местица, община Перник, област Перник. Сурвакарската група в село Местица съществува повече от 90